Да. Здравейте. Вече разбрахте, аз съм Деса поетеса. Мерсаж. Мерси. Само да си приплакна устата. Това уиски ли е? Водкаш. Дай да ти я държа, ако искаш. Не, аз искам да си приплаквам устата от време на време. Добре, окей. Колкото е така да се изжеборявам от време на време. Кажи, Деси. Значи, тази вечер ще ви представя стихове от моя нов поетичен цикъл. Да. Аз по принцип пиша само когато съм в цикъл. Да. В цикъл. Да. Значи, за днешния ми цикъл съм си поканил един музикант. Кой? Добата. Кой е Добата? С малък инструмент. Не съм аз. Не, абсурд. Не, аз не съм с малък инструмент. Великане, Ти ли си, нищо бе? не казвам. Кой е Ето това? Добата. Кой е това, бе? Кой е това, бе? Това е Дудуч. Дуду? Това е малко Дудуч. Само, че момчето има голям талант. Да. Значи специално за него написах следните рими. За него? Да. Я ги кажи. Ела със своето Дудучи, таланта ти да ме набучи. От твоята хубава свирня си мисля само за поезия. И сега, ако позволиш, ще започна моя рецитал с едно пролетно стихотворение, защото когато дойде пролетта, хормоните започват да бушуват. Разбирам те. И се раждат ето такива рими. Подложи ми с Дудучито. Пак иде пролет. Вънка пей гугутка и от мерак потрепва моята душа. Уха е дворец на липа и бъс. Разцъфна пролетно и моя шар. Извивам тялото си еротично, но май на тебе ти е безразлично. Какво? Седиш като някой чукундур? Ела и дай ми твърдия си характер. Много хубаво ми подлага с това Дудучи. Благодаря ти. До тук ми е дошло от неговото Дудучи, ама не се оплаква. Да. Благодаря ти. Сега това така е, пролета е сезона, знаете, на любовта. Но, за съжаление, тя е сезон за футбол. Аз лично не харесвам футбола, защото мъжете обичат повече да гледат футбол, отколкото да гледат мене. И? Какво и? И какво стана? За това пиша. Сега написах една тъжна антифутболна балада. Да ми подложиш пак с Будучуче. Да гледаш тая шампионска лига, от тия матчове ми се повдига. Аман, от футбол искам малко страст. Аман, от тоя съдията, той е ананас. Аман, от Левски, от ССК, аз искам просто
да се съблека. Да включа телевизора на муте, да ти покажа мокрото си... Не! Вдъхновение. Неща да знам за Батков и Митал, що мен отдавна мъж не ме докосвал. Стига долу. Благодаря ти за подложката. Аз най-много обичам да творя сред природата, Славе. Да. Тя ме вдъхновява за романтични импресии, като тази. А пак да ми подложиш с дудучето. С любовника си тръгнах аз на риба. Да. Надявах се там той да ме нашиба. Мечтаех край прохладни язовири да вземе най-подир да го навири. Докато той опъваше палатка, аз с любов приготвях му салатка. И мислих си за неговата въдица. Седяхме си сами край водоема и аз усетих страст да ме обзема. О, скъпи, мани тоя риболов. Сега е време само за любов. Какво се взираш в тая тъпа плувка? Ела при деса, дай една целувка. Неща, шаран, оклей или костур. Желая само мощния ти автомобил. Виж какво. Значи мене некои критици ме така обвиняват, че пиша само за любовта. Това така ли е? Не е така. Значи аз творя и социална поезия. Имаш ли такива стихотворения? Разбира се, че имам. В тях разказвам за проблемите на съвременната жена. Последно ти давам шанс. Чуйте последната ми така творба. Подлагай с дудучето и не се спирай. На тъмно вече само се събличам, че вече на чудовище приличам. Разгоних се, но никой ме не иска. Ще стана най-накрая феминистка. Жени, от все страни за бунт е време, щом никой мъж не иска да ни вземе. От сексуален глад сме взели дали, мъжете вече станаха... педали. Жени, вибратори купете всички, сами задоволете своите страсти.